Сега ще снимаме. Това е твърдо, не е. Его ми рукавенче. Ай, той снима се. А първа дали му държи на контрола? Знам, че аз съм така. Без спирачка. Като хакна ел и бавните и държи. Бачи колко е стръмно. Колко е стръмно. Нагоре ли се качвам? Да. Супер, бе, супер. Като на разходка в парка. Направо си кефиш. Като на разходка в парка.